Втори опит да започне делото след катастрофата на улица Гурков в София, където 15-годишният Филип загуби живота си. Момчето беше прегазено през септември миналата година. Обвиняем е Петър Тодоров, който според експертизите е карал с около 88 км в час и с алкохол в кръвта. Първото разпоредително заседание се отложи заради отсъствието на адвокат.